Здравейте отново, приятели! В този видеоурок отново се спира на NoFollow атрибута, като този път ще ви покажа един плъгин, чрез който всеки един изходящ линк става автоматично NoFollow. Въпросният плъгин ви позволява да създадете изписък от разрешени домени, за които сте сигурни, че желаете да предоставите DoFollow линкове и така да създадете whitelist за тях. Нека да започнем. За целта първо инсталираме въпросния плъгин. Той се казва External Links. Ето го въпросния плъгин. Инсталираме го и изчакваме да можем да активираме, след което правим това в момента. Както виждате, описанието на плъгина е кратко, точно и ясно. Всички outbound линкове се маркират като NoFollow. Този плъгин има настройки, които са достъпни от Settings External Links. Може да кликнете от тук и да отидете там или да отидете на въпросното Settings и да изберете External Links. Така, Apply Globally. Ако споставите отметка тук, настройките на този плъгин ще се предадат на абсолютно всеки един изходящ линк и реално погледнато вие искате да направите това. Така че тази отметка трябва да я сложите. Съответно, за текст виджетите можете, ако там ще въвеждате линкове ръчно, т.е. запишете HTML структура, можете да махнете отметката, ако искате тези линкове да бъдат под ваш контрол ръчно, но моята препоръка е да оставите тази отметка също налична, за да може тези линкове също да бъдат NoFollow атрибут. Субдомейните да бъдат третирани като локални линкове. Ако примерно имате някакъв поддомен, както е даден тук, като store.domain.com, всички линкове към този поддомен ще се третират като вътрешни връзки. Все едно линквате към друга част, основния с домейн. Според мен е желателно да оставите тази отметка. Този плъгин ви предоставя възможността да конвертирате автоматично дългите текстови URL-и в такива URL-и, които могат да бъдат кликнати. Тоест, например, ако имате опция example.com, то ще бъде конвертирано в линк автоматично. И съответно, този плъгин ще направи така, че линка да бъде NoFollow. NoFollow атрибута всички outbound линкове. Тази отметка искате да бъде оставена. Add icons. Може да добавите иконка, която да сигнализира, че този линк е всъщност изходящ. По принцип, може да добавите това нещо, да го оверрайдвате за индивидуалните линкове, като добавите въпросния клас или съответно no icon, като към всеки индивидуален линк. Тази отметка е по ваш избор, тя не е задължителна. Дали да се отварят всички линкове, outbound линкове в нови прозорци. Ако забелязвате до момента, всички линкове, които аз създавам, ги пускам да бъдат отварени в нов тап или нов прозорец. Както виждате, дори тук в бележката има дискусии по въпроса, но според мен е желателно всеки един изходящ линк да бъде отварен в нов прозорец. Дори ви препоръчвам да правите същото и за вътрешните връзки на вашия сайт. Затова в случая ще поставим тази отметка тук и да сме сигурни, че тази настройка ще бъде приложена. Нека сега да видим следващото, Exclude HTML Code Blocks. От тук може да кажете на плъгина да не обработва линковете, които са в блок кодове с HTML. Според мен тази отметка трябва да остане празна, защото вие искате всеки един изходящ линк да бъде съответно с NoFollow атрибут. В Domains to Exclude, това е въпросния whitelist, където ви казах, тук мога да въведете доверените домени и всеки един изходящ линк към тях ще бъде до DoFollow. Тоест ще предавате LinkJuice и ще бъдете обвързани от гледна точка на SEO с въпросните домени. Нека да запазим настройките. И нека сега да създадем една нова публикация. Ще сложим някакво име.
И нека да добавим един линк. Така, маркираме тази част, която ще бъде добавена за линк. Кликваме на кутията, т.е. на бутона за добавяне на линкове. В диалоговия прозорец виждате това, което ви показах в предния видеоурок. Т.е. ако сложите тази отметка, линка със сигурност ще бъде nofollow, но за да тестваме функционалността на плагина, който току-що инсталирахме, ще оставя тази отметка, както и горната за отварянето в нов таб и нов прозорец, празна. Затова само ще въведа URL-а. Ще използвам отново OptiBG. Ще използвам отново същия тайтъл. Добавям линка и като отидем в текстовия редактор, виждате един нормален линк, който е, си има тайтъл, има си крайна дестинация и по принцип трябва да бъде default и да се отваря в същия прозорец. Сега ще публикуваме тази статия, за да видим как работи плагина на практика. Преглеждаме публикуваната статия. Виждаме, че съответния линк си е добавен. Тайтъла виждате на екрана, съответно виждате в долния ляв ъгъл, че води към OptiBG. Нека да кликне на него и виждате, че той се отваря в нов таб. Независимо, че преди малко ние дадохме той да се отваря в същия прозорец. Плагинът просто е приложил неговите настройки. Нека сега да разгледаме и source кода на въпросната статия. Ще потърся OptiBG. И виждате, примерен линк, дестинацията, клас External. Това е добавено от плагина, за да разпознае този линк като изходящ. И виждате nofollow атрибута. И съответно target blank за отваряне в нов таб или нов прозорец. Това е, приятели. Чрез този плагин вие генерално решавате проблема с изходящите линкове и всички домейни, които не са във вашия whitelist, ще бъдат с nofollow атрибут, когато линквате към тях. Ако имате въпроси, не се колебайте да ги отправите под този видеоурок. Също така мога да се свържете с мен по един от начините, предоставени в страницата ми за контакти в OptiBG. До нови срещи, приятели!